неделя Европа сутрин продължава и поглеждаме отвъд океана, където напрежението ескалира. След клипа, показващ как полицай се държи с Джордж Флойд след неговото неволно убийство, се появи още един, който отново демонстрира агресията на полицията към възрастен човек. Защо се случва това? Както и доста важни европейски теми ще коментираме в следващите минути с Гергана Паси, която е на скайп линията ни. Здравейте! Здравейте, добро утро! Госпожо Паси, вие как гледате на протестите в Съединените щати? Изненада ли е проблема с расизма или е нещо дълбоко вкоренено в културата на тази държава? Ще ползвам думите на Уил Смит, известният американски чернокож актьор, който казва: расизмът не се влушава, той просто се филмира. Така че в някаква степен, въпреки че знаем историята на тази велика държава, Съединените американски щати, как се е появила, как се е борила за това да се превърне в модел за човешки права в днешно време, колко голям напредък афроамериканците като статут, като права са получили в последните години, наистина за всички нас беше шокиращо да видим тези конкретни сцени на полицейска бруталност. Разбира се, това, че не сме виждали подобни или сме забравили предходни такива сцени, не означава, че те не са съществували. Нека не забравяме, че Америка първо е една от най-въоръжената държава от гледна точка на оръжията, с които американското население разполага в своите домове, в своите ръце. Америка също е една от страните, глави, които бяха и най-тежко ударени от COVID-пандемията. И полицията, разбира се, това не е първият случай на полицейско насилие. Има много ясна, красноречива статистика, която показва колко американци годишно загиват в резултат на актове на полицейско насилие и обратното. Колко пък полицаи загиват, изпълнявайки своя дълг, ставайки обект на такъв тип насилие от страна на американски граждани. Тоест, това е една тенденция, която човек, когато се зароби, а смятам, че всички го правим тези дни, алармирани от ситуацията в Америка, виждаме, че това е нещо, което американското общество така следи като тенденция и всъщност има конкретни мерки, с които го адресира. И виждаме от една страна в градове като Минеаполис самият инцидент, но от друга страна в други градове, някои от които не ни говорят даже нищо, самите полицейски шефове стават част от протестите, започват да говорят и наистина демонстрират една много голяма съпричастност към този проблем, който в крайна сметка разяжда американското общество. И това е голямата сила на Америка, много така дълбоко заложения граждански импулс. И аз нямам никакво съмнение, че този проблем станал така печално вече популярен, проблема с полицейската агресия, бруталност, ще намери някакви решения в резултат на тази криза. Но ние трябва да си даваме сметка, че тези шествия по улиците в Америка и по света всъщност са резултати на избухването на един спотаяван гняв, който се натрупа в месеците на карантина, в месеците на несигурност за утрешния ден, в месеците, в които много хора загубиха работата си или загубиха перспективата си за своето развитие. И тук статистиките еднозначно показват, че афроамериканците са в пъти по-ударени от средният бял американец. Първо като хора, които в условията на COVID са били на първа линия, т.е. те са били принудени да се изложат на по-висок риск. Второ като също и относително голям дял от населението, които остават безработни в резултат на кризата. Като прибавим към това и хроничните проблеми, свързани с тяхната интеграция, като традиционно
по-затруднен достъп до образование, до здравеопазване, много по-малка доходност, съответно реални елементи на сегрегация. Ако американското общество не е извървяло пътя си до края. Ако протестите ескалират още повече, вие смятате ли, че ще има и политическо отражение? Вече се заговори за това, че Тръмп с действията си рискува втория си мандат. Възможно ли е наистина да му струва политическото място, президентското място? Много е трудно да се прогнозира. Със сигурност факта, че всичко това се случва в година на избори, още повече наелектризира страстите и много зависи в крайна сметка през есента на тази година кое ще победи в американското общество. Дали страха, а виждаме, че президента Тръмп като цяло е много по-силен в нагнетяването на страх, на несигурност, в разделянето на обществото, американското общество. Никога не е било толкова разделено в последните десетилетия. Дали страха ще надделее или вроденото чувство за идеализъм в Америка. И всичко това ще зависи от начина, по който се развиват тези общества. Но със сигурност президента Тръмп към този момент калкулира загуби. Първо от това, че не успя да се справи много убедително поне това са анализите на експерти, с управлението, особено в началната фаза на COVID-пандемията. И второ, с реакцията на президента в тази криза. Ако проследите само твитовете, които той пуска буквално в часовете на последните часове, през нощта ще видите една трескавост, трудно овладяем гняв, които издават самата несигурност, обективна несигурност на средата в Америка. Всъщност ние започнахме да виждаме, че дори представители на неговото семейство, на републиканците, заявяват глас в така срещу неговата кандидатура за президент. Само преди 2 часа аз прочетох, че бившият президент Джордж Буш е обявил публично, че няма да подкрепи Доналд Тръмп на следващите избори, независимо, че той самия е републиканец. Тоест цялата тази динамика със сигурност ще определи как ще се разположат шансовете за успех на републиканците и демократите. Но към момента практически резултат е напълно непредвидим. За да се върнем на стария континент, как се справи пък Европа с корона кризата? Вече може да кажем с нейното затихване, поне в някои държави. Вижте, Европа като цяло винаги, поне това, което аз съм наблюдавала, има нужда от някакво време, докато загрее, за да се включи активно в управлението на която и да е криза. И през настоящата криза ние видяхме, че в началото хаоса преобладаваше и Европа беше затруднена да взима бързо правилните решения. И това е обективно, си има обективно обяснение. Европа не е Съединени американски щати и Европа не е държава. Поради което процесът на взимане на решения понякога е по-тромав. Но това, което се случи миналата седмица, е наистина забележителен скок бих казала качествено нов скок в процеса на европейска интеграция. И ако се върнем исторически назад във времето, ние ще видим, че такъв тип кризи, в които много често ситуацията изглежда трудно управляема, практически безнадежна, са повод за Европа да направи качествено нов скок в своето развитие. Всъщност самият европейски единен пазар, най-големият пазар в света, се появи в резултат на такава криза през 70-те години. Самият валутен борд се появи в резултат на обединението на двете Германии в началото на 90-те години. В резултат на последната финансова криза 2008 година пък се появиха съвсем нови форми на интеграция в валутният, се появи се механизма за стабилност. Тоест,
всяка криза е възможност Европа да отскочи напред, но това, което се случи практически миналите две седмици, е нещо, което е амбициозно, нещо, което ако бяхме водили този разговор преди месец или преди два, може би така първосигналната ми реакция би била да кажа, че е немислимо или невъзможно. Европа заяви следващо поколение проект, така го нарича Next Generation EU, огромен механизъм в размер на 750 милиарда евро, за да подкрепи своите държави и членки. И това се случи благодарение на няколко фактора. Първо, че Европа в момента има едно обединено ядро в лицето на Франция и Германия. Второ, че всеки дори с непредубедено око забелязва, че европейска солидарност беше започнала да се пропуква в първите седмици на кризата. И трето, защото в крайна сметка този единен европейски пазар е нещо, от което всички ние като европейски граждани и всички държави членки, включително най-бързо развиващите се, най-мощните икономики, печелят от него. И нито Германия, нито Франция, нито Холандия, въпреки нюансите по последните политики, не искат да го видят как той се пропуква. Госпожо Паси, за място на България, как ние ще се възползваме от този уникален шанс? И лично аз смятам, че следващите месеци, една година, ще са много важни. Те ще индикират дали България смята да използва този огромен ресурс, който ще получи. Това са близо 10 милиарда под формата на грантове. Дали ще ги използва, за да задвижи процеси, за да задвижи реформи, или ще пропусне тази възможност. Достатъчни ще бъдат парите от Европейския съюз? Вие казвате огромен ресурс за България и от друга страна за най-пострадалите държави, членки на Евросъюза. Не знам какво влагате в думата достатъчни. Достатъчни за какво? За да бъдат покрити икономическите щети, социалните и икономически щети в държавите. Защото знаете, че в самото начало Италия реагира, искайки помощ от Европа, която в последствие доста закъсня. Първо трябва да си дадем сметка, че това са пари, за които нямаме никаква гаранция, че ще получим. Те ни принадлежат, ако ние успеем да ги защитим. Тоест, въпреки че казваме грантове, ние трябва много да се потрудим, за да покажем много ясно дългосрочна стратегия, кои сектори искаме да подкрепим с тях. Безусловно, това ще бъдат сектори, които бяха много тежко ударени от кризата, но не само. Кризата избави на показ някакви много-много структурни проблеми, дефицити, за които българската администрация, българското правителство е наясно от години. Това номер едно. Номер две, Европейската комисия много ясно даде да се разбере, че тези пари не са просто пари за покриване на щетите от пандемията, но също така и една много голяма инвестиция в това Европа да тръгне напред с инвестиране в конкретни сектори, като зелената сделка, т.е. всичко, което прави икономиката ни да позеленява. Представете си, България все още е с един от най-мръсните, най-негативните характеристики на въздуха, който дишаме, и с най-големия процент хора, които умират от белодробни заболявания в резултат на това. Каква по-добра възможност да използваме част от тези средства, за да наистина радикално да адресираме този проблем. България практически е държавата с най-тежко замърсяващи въглишни производства. Но въпреки това, като че ли все още нямаме смелостта да кажем, че това са производства на миналото, и вместо да ги субсидираме, да ги дотираме, трябва да инвестираме в това, да преквалифицираме хората там, да създадем нови зелени производства и в крайна сметка това да се отрази на качеството на живот на българите. Тоест, зелената тема е едната голяма тема, в която всякакви мерки, умно планирани и развити, ще бъдат подкрепени и финансиране. Другата голяма тема е цифровизацията и изобщо наистина
модернизирането на цели сектори през технологични въведения, през технологични решения. И в това отношение смятам, че пандемията показа и някакви положителни страни. Всъщност, това се каза многократно, но тя ни принуди тази отдавна бленувана дигитална реформа да я поемем практически за броени дни и седмици и да се възползваме от нея, независимо дали говорим за дистанционното обучение, независимо дали говорим за работата от дома или за онлайн търговията. Навсякъде видяхме, че хората масово възприеха тези методи на правили на бизнес, на учене и прочие. Така е. Сега тук имаме огромна възможност, в която трябва да инвестираме усилие и финанси. Съвсем накрая имаме много малко време, но ми е любопитно какво мислите за наднационална политика. Има ли място за дебат? Когато говорим за наднационална политика, например в здравния сектор, за да може при евентуална такава ситуация, да се надяваме, че няма да се случи в същата форма, но трябва ли да бъде по-добре подготвен Европейския съюз, ако има единна политика за всички държави членки? Безусловно, първо, според мен, безусловно здравеопазването ще бъде политика, която все повече ще се измества на общото ниво в резултат на тази криза. И второ, страни като България, извън популизма, извън така уличния разговор в Европа, трябва да си даваме сметка, че всичко, което се качва на общностно ниво, крайна сметка ни прави по-добри, защото при нас все още така капацитета ни да продуцираме политики е относително ограничен. И последно само да кажа нещо, което се струва много важно във връзка с тези възможности. За първи път ние ще видим огромни ресурси, които могат да буквално да залеят отделни сектори на българската икономика, но те ще се получат при условие, че е спазено върховенството на закона. Тоест там, където има корупция, непрозрачни практики, съмнения за различен тип схеми, смятам, че Европейската комисия ще бъде еднозначно, че реагира еднозначно. Много ви благодаря за това участие в сутрешния блок на телевизия Европа. Гергана Пасина, скайп линията ни. След малко продължаваме. Останете с нас до 10.